Значи. Си търсил 144 херцов ли? Какво? Ти си мен дирил Един приятел. 144 херцов. На един приятел и... А, я му, къде му ги мери спратих, аз стих, да. Да не видим за какво ще прави нашия. Поне той е, той дете аз ти бях пратил на Acer, какъв му проблема, че не го харесаш? Освен панела. А не, всъщност ти панела го хареса, какво не му хареса? Кой си ми бил изправен? Погледни малко нагоре. Ето го. Това си от Озон. Прати ми го. Пак ли бе? Прати го в Дискорд просто. Аз го пратя в Дискорд. Клоутни го. Не си го изпратил в Дискорд? Прати съм го в Дискорд, те пак го пращам, ама те. Така. Старе. Това е монитор от 2016 година сигурно. Ясно. VA панел е, ама за 300 лева VA панел много не се съмняваме. Това трябва да е много мен, много кръвна ме толкова етина. А, едно момче, какво е едно момче бе, то мен Тити. Он си беше взел такъв и го мен ще пина на кой втория месец сигурно. Вау, е, бой, да факт. Който монитор? Който монитор да биеш, он се щупи. Овърклокна го и се запали, бре, какво стана? Не. Играва нещо и го е... Мен ще внал с мишката. май говорихме за това един път. Аз оня ден въртях ножицата си на пръста и без да их фръкна към монитора и нищо не остана. Без да фръкна пръста. Не, ножицата фръкна, въртя си го и директно с острото в монитора и нищо не остана. Хел я. Направо ми стана лошо, като видях, че изфърча. Бих си сменил мишките, но съм няма какво... Може ли един български българин... Те, идвам. Че си забречен, съм си пощил лигата. Ще влязвам. 6 херцов, 21 инчов дръгел. Аз тям да... Кой бе? Кой монитор? Моя 24, брат, не ми е доволно. Дама, 60 херц или 75. Е, 60 херца, 60 херца сега. Между, си дигнах херцовете на моя стар монитор. На 75 и от CS се усети. Знам. Това е оправда много хора, да. От 60 на 75. Между другото, аз имам същия монитор като на Сандо. Смисъл, у мен е втория монитор като това на Сандо. Между другото, някой е... Overclockно AMD FX 8350 на 6 GHz. С течен азот. Какво? What the fuck? Да, виж го в YouTube. Тук съм. Глава съм, брат. Сашо, как си дигнал херцовете? Монитора му ги поддържа сега. И десно копче на десктопа, Nvidia, ако ти е Nvidia видеокартата, контрол панел. Така, и на дисплей, Change Resolution. Ще му се скси живота, имаш шанс, това да му се скси живота, внимай. Добре. Не, моя си поддържа 75 херца. Не съм го аз писал, нали, Overclock един вид. Рефреш, рейтинг. Не мога да го пипам, не мога да го пипам. Това на колко е? 120 ли? 60, мое. Баце, змия на... Къстъм IC да си избереш къстъм... Но, Иван, ти си колко ти беше монитора? Абе, ти си бен casual gamer, нали? Аз ли? Да. Не, когато си правих билда, въобще не забелявах, че е 60 Hz в монитора. Просто те питам, casual gamer ли си? Преди мач. Не го правя! Дай ми някой ултралайт тогава. Знаеш колко добре ще натамен 10-70. Много добре ще стане. Колко инча моя? Чакай, дошъл на четворка по физика? Що не разбираш от физика? Трудат. Обаче дошъл четворка. Нищо, две четворки. Здраве да. Защо така? Чакай, монитора ми бе на лаптопа 17 инча. Той е, мисля, че... 24, да. Най-стандартния. Не знам, може би повече. Ако ти си вземал 1070, със сигурност не си вземал 21 инча монитор. Да, ето за 1070 като му вземеш ето те чеп. Знаеш колко добре седи на това. Ама трябва да с мен събереш малко пари. 34 мен G-Sync 144 херцов. Мен ултрабайт. Това ще ти... И изглежда толкова добре на сетъпа. Това ще е ненормално. Ще изглежда брутално, бази. Двайсет седем инча има ли? Що си мисля, че беше 127 инчов?
Има повечето IPS, които се ползват, нали, за филм, обработка и тия неща, са 27. Защото мисля, че мога 27. Мисля, че да, 27. Знаеш, какво направих? Защото не ми се търше линия и не помня какъв беше. На 5 бац. Не, взех лаптопа, наложих и по лаптопа смотах. Мисля, че да, 27, нищо не прекрасно. Мисля, че е 27. Седна, като го наложих лаптопа, ми остана горе-долу 2 трети от останалото от лаптопа, което горе-долу ще излез 10. Така че мисля, че е 27. Прави ме велики ни даскал по информатика, какво намери. Оф, казвайте, какво са да свалям и да играм нещо малко по-мен кежуал, че някакво да играя. Team Fortress. Enter the Gungeon. Team Fortress. Лига. Пиши играм Team Fortress. Каза кежуал. Каза кежуал. Е, да, говоря за 43 инчов 4K телевизор, докато си лежа на леглото. С контролер. А, с контролер, тогава не мога ти помогнам. Няма да цъкам на 60 херца на тоя пайсто. Ей, мога просто да си изкюравим. Си изкюравим леко, бе, леко. Пуснали? Да, пуснах стром. 21 инча. Мамо, дават на телевизията. Аз съм се прегърбил в момента, толкова малък. Е, сори. Я кажи пак какво е станало. Чакай, че малко ми звучи нереално. Какво ти направил котката, че не успея да разберем? Значи, прозореца ми беше отворен. Така. И нали знаеш как на прозорците от външната страна има една подпрозоречна като... Превас. Да, като дъска, която за да не влиза вода и за да не става влага. Mm-hmm. Под прозореща дъска. И тя седи там от половин час. Така. И с моята периферия, аз напълно съм забрал, че съм с отворен, широко отворен прозорец. И с периферията си я виждам как гледа една муха и е готова да скочи. И аз от паниката надигам се, понеже бюрото ми име знаеш как е. Той да. Е буквално. Да, точно това. Да. Скочи през прозореца. Хващам я нея, изтеглям я, но с лаката си бутам монитора и той пада със все сила върху клавиатурата. Следователно, от ръба на клавиатурата, понеже моята е малко по-масивна, се бие монитора, той е извитнали. И се бие бъшлъгъла и се цепва. Али, брате, това е сад. Монитор за 400 лева, рип. Затова не пускаш животни, затова не... в която има клавиатура. Затова не пускаш животни въобще като цяло в апартамента. Най-много това се страх. Това буквално беше единствения път, в който съм си познал мачката на отворен прозорец. Свикам, дай да... Понеже бех малко... Пошил с това мен вейпа и... Да проветрим. Викам, дай ще отворим за 15-20 минути и съм забрал напълно, защото съм в CS. Минал съм една половин час, аз си е следел, я е гледала. Еми, затова не отварям прозореца. А ти да, вчера бат се беше... А ти е друга дни, профил. Това ми е смърфа. Тук мен дерангва. Бях DMG, искам да вляза в там някоя... В някоя нова или в Silver. Мейна си ми е лема, ама скоро време ще го падне, защото сега 2-3 дена няма къде нали, играм CS, защото не мога да играм на 60 Hz. Мони, виж името на Одира. Гасиня! Имам предскрин. Той си го запазва. За мен 60 Hz са като при вас да сте на 30 FPS. Да, да, basically. О, май. А защо аз съм с така рамка, това трябва да го поправя. Улукни си играта на 30 FPS и ще виеш мен какво ми е на мен. Да, разбирам, айде. Титулно е. Тъпата мачка ще я заколем и ще я сготвим. Знаеш колко добре става с мен картофи? Или па задуша, а? Добре ще става. Animal Abuse? Въпрос? Shut the fuck up, тя буквално ме... Абюз на мене. Днес се видяхме с Лера Бойч. Да, дойде в час. Кой е Лера Бойч? Директорката.
влезнание е така в класрума, човек. Два пъти, я обратно не забелязвам. А, и аз не забелязвам. Аз бях в фотошоп. Директорката идва, ама... Заместник директорката ми е тази по-немски и тя е много печенка и сме си приятели с нея и си говорим. Ние не можем да кажем също за нашите по-немски. Не може да кажем също за нашата заместник директорка. Или по-немски. Защото първо не е директорка. Директор е, заместник директор. Ванка, искаш ли ни бързи 400 лева? Ванка от нашето училище. Какво? До кой магазин? Има някаква обява в JobsBG за програмист на 4 часов работен ден от Монтана. 400 лева? Ама това за един ден ли? Не. За месец? За цял месец? Не, за половин месец, тапанаре. Е... Не, за два дни. За два дни? Абе, не за... Е, сори, сори, not sorry, but лев, компаниите дават повече. За 400 на какво? Лева, на... Трябва да е на седмица. На колко? На колко? Би трябвало да е на седмица. Би трябвало да върна да е на седмица. На ден това е... На седмица, бе. Не има начин да е на месец. Кой нормален? Кой нормален програмист? Кой нормален програмист, който знае поне два езика и как да работи на три различни програми, ще работи за 400 лева? За седмица, да. Ама месец, няма месец, начин. Месец. Да. Като... Те сега. И Гери ми го вика това, аз викам, да бе, кой ще се фане на това? Кой ще се фане на това? Час 400 така... АЦ. И си викам, това само некои... 4 часа, да. 4 часа да. Е, ако за 4 часа да, тогава... 400 лева за цел месец. Е, за 4 часа работа! Всеки ден! Не от понеделник до петък. Браво, брат! Deep shit! И си викам, това само екои може да се фане, тъй такъв некъв като Нази изкарал примерно 3-4 курса на софтуни за програмиране. И ми те така. Ти ще ви кара дъбачката на Word, баце. Я ви кам. А като кажат програмисти разбират под това Word 300 IQ, бат. Word 2007. Влизах в мен Джобса. И там отварям някаква обява. Ето пише, спешно търся програмист. Викам, какво толкова дири това толкова спешно? Отварям, така, предлагам добри пари за хора, които са, които разбират от компютри и могат да боравят с Microsoft Office. Трябва да напишат документ. Истински програмист! Истински програмист. Трябва да разбират от Word, трябва да знаят английски и basic български. Basic български! Къде е програмирането? Basic български! Аз казах basic, защото за това зачетих, ама не знам той точно кога ще написал. Е, аз знам basic български! И свикам, добре бе. Там бря. И си върхам гнайта! Ми дава по 800 лева на месец. Ме устроя! Това мене ме устроява за 4 часа работен ден. Мене ме устроява! Мене ме устроява, човек, аз това ще си купим нов комп на втория месец, да беги. И си викам на мама, абе, моля да се запишем. И си бях, нали, обявах не бяхме букмаркнал. Ама ти си... Пот... О, фак. Удир. Не, той човек пише там, тази работа може да я свърши всеки с нормални познания след седми клас. Какво означава нормално познание? Той е фашна! Какво става? Наблюдаваме силва рима, дами и господа! Аз го бях букмаркнал. Вземай! И много нема. Това махна обяват. Или да, че някой се е вързал. А, така да е... Не е зал. По-скоро човека се... Демотивирал. Усетил, не, он се усетил, каква мен глупо се написал. Това май шефа, май шефа, Шефа? На кой вика шефа, на баща си или? Защото Кирчо вика на майка си хазяйката. Не мога хелпна, не мога хелпна. Imagine да играеш срещу Илявой. Тръгнете после
commit, тръгнете после commit. Пак ли играете? Тръгнете commit. Machine Gun Mundo. О, да. Machine Gun, бат. Machine Gun Mundo. Убил я, убил я. Never mind. Окей, найс. Коньо! Много добър. Моли. А? Нали не фидваш този път? Бат, аз съм срещу Иляо и това много добре знае, че това е автоматичен фид. Да, всъщност къде се замисля. Не! Естествено, че няма да ни тръгне последния тауър шот! Естествено! Jesus fucking Christ. Не, моя брат не са да ги ме врази! Пак звучиха до Цеко, ужас. Ужас, махнете го. Превърши се в Цеко, наистина. А, не! Може ли винаги да са такива ме врази? Fuck off. Ама ти пошава викаш не аз, така че fuck off. И ми идва човек и ми флашва по търт на пето ниво и за малко щеше да ме убие. Добре, че този път не бех тръгнал с Ghost Ignite. Замислите ли се, че ако сте под 10 години, мога да вкарат всеки в затвора? Let that sink in. Единството, което трябва да кажеш, ама той ме докосна. Хитеш ми. Jesus fucking Christ, that escalated very quickly. Не ти трябва доказателство, не ти трябва нищо. Да, фаш, нали? Да, фаш, да. Така, Иляо няма флаш, by the way. Иляо няма флаш, ако имаш топките да гакнеш. Никакви топки нямам. Никакви топки, брат, ти си конь. He has only the horse cock. Банд. А между другото, да се похваля, за първ път си взех промоцата от първи път. Ехе. Силвър 1? Силвър 2. Две. Чакай, ти не беше. А, на флекс. Флекс от бронз 1 съм го вдигал в момента на силвър 2, искам да го вкарам в гол. Мене флекс. Флекса ми на бронз 4, нямам никакво желание да го дигам. Нямам 6, нямам 6, нямам 6. Аз флекса между другото го играем, защото ми дава по 25-26 лп, докато соло дулото ми дава 18-19 и губя 20, така че... Ми е ММР, бой. Ми да, преебан ми е ММР там. Добре, че съм Machine Gun Mundo, брат. Идвам топ сайта. Machine Gun ли си? He is the gun of the machine. Oh, mine! I'm coming topside, get ready to run! Няма W, няма W, няма W! Ултима ли, ултима? А, няма... Да, има ултима ут. Окей, това трябваше по-рано да го кажеш. Умира! А, шит. Има телепорт, има телепорт, да изкемпиме, да изкемпиме. Има телепорт. На малко съм. Постани си ут. Да, постани си ут. Готов съм да изкачам, ако спортне. 5 секунди. Уредяме се с монитора. Да, сериозно не. Е, поне при тебе става от първи път. Ако искам да се телепортне, мога да не буташ. При мен е... Отивам! Отивам! Бисе! Бис! Бате, некои май си ти от нас. Манют. Fuck you! Лесно! Лесно ли интересно в случай двете? Ще ме дай вана на пето ниво. Къде тръгнава да ме дай, бе? И къв беше тоя миним блок? Е, бе, майка ти е сега почва, братле. А, шит. Удур! Унур! Худораме! Не знам какво казах. Унур! When you try so hard and you don't succeed. Тая игра ще бил начало, сега си нищо, ще взема първо удар кино. Та още пето ниво! Аз си убих. Четири умирания. Какво направихте, бе, момци? Умир! Мамо, удава сме по телевизията. Чет. Оу! Ще цели го това. А-а, и тя му цели. Rampage. Само го чух, това ми стана ясно кой е фидо. Аз. Кой друг? Фън факт, все още нямам умирания, нали? Да чукна на дърво. Фън факт, само потлене няма умирания. Да! Фън факт, верно така. Бат, искам поне една победа с Machine Gun Mundo. Полъз. Намерих Forza за 4 долара. Кво си намерил? Дали е legit? Forza. Сашо, мит.
Ами иде. О, можеш спортна. He actually used teleport move. Кракнали са Modern Warfare Very Young. Аз отивам да дев топ. It's a horse. Мида, те са лесни, те са лесни на мида. Иван не говори с силари. Бате, майките им са лесни, бе! Кай ти кажа, че не, майките им са лесни, бе! Гледай, бе, ми съм кюта, бе, брат! Майките им са лесни, бе! Те видели. Боли са силари. И лявето направи невероятен ут. Аз идам, тя няма, а? А, ти взимаш. Моля! И ляво и с 4 тентикала! Не моля! Не моля, благодаря! Тентикала, бе! Обичам големи пишки, обичам големи пишки, бе, брат. Къде не ги обичам? Нормално, педерас. Бъде, няма да коментирам тия коментари. Няма да коментираш тия коментари. Какво беше това? Конкурор! Истина трябва тук. Мамо! Ай, Сашко. Кажи. Приеха ли там тест? Теста? Май да. Писал ми е 6 от 12 нещо такова. Обича големи пишки. Братле, това ти казвам, любимото ми е. Къде ти казвам, че ми е любимото? Е, аз съм 4 от 12. Не знам. Аз не знам какво да кажа. А той ще промени ли малко поне скалата? А? Той ще промени ли малко скалата? Леко друг. Абе, Брамбъл, Веста също ли дава... Гребер Сунц, защото бил до втор мейл. Мен. Нали, един танк айтем, един мейдж айтем, един АД айтем. Защото аз съм Джак срещу Фиора и мисля да си взема Брамбъл Вест вместо Екзекюшнер. Вариант е между другото, защото ти дава ярмор. Доста по-варианти е. Легит, заради това искам да го взема. Ми да им умрят току-що. Аз сега бате, взимам съм Firecap и тръгваме към Gunblade. Не, всъщност не. Лиандри. Се обуфавам, ще бъде нещо от сорта First Buy Shimpo. Къде мога да донаитина? Все още не имаме такова. Все още не имаме такива луксове. Кой ти го написи това? Цоци. Не ти трябва да донейтваш. Повярвай, не ти трябва да донейтваш. Това е shit content. Ама мама по телевизията. Ако понесам за четворка, ще е много добре. Сандо, чакаме. Лунур ме гони. Чакаме ти, казах! Кажи, какво е играта, бе? Лигата на легендите. Лигата на легендите. Ако не се хилваш от всичко... Пак казвам... Деба, мама му, деба! Умръзна ми тази хил от всичко, бе. Бах, майка си. Нощи... И съм със Sunfire, представи си. И най-ми бие пак толкова демич. Ето, я естествен, че ще ме аутспидне, защото е удир. А ботлена ни естествен, че няма да се уейкъпне и няма той на мит. Уейкъп! Сандо! Некои викли ме. Цоци! Ей, палак, махай се, бе! Къде си, Сандо? Махай се, бе, Викторе! Назе съм си! Абе, ара да цъкаме такова! Абе, нема, айде да цъкаме! Нема, айде да цъкаме! Марш ти казах! Лига в момента! Какво викаш? Лига! Марш, бе! Лига играеш? Да. Аре, Левка, и идва и да играме! Кво ще играеш, бе, Тото? Такова? Fortnite. Не! Айде! А, шит. Не, беше верно. Не! Ела тука, мама ти, ела тука. Я па не имам акаунт да играм, да ема. Не си давам моя. Да играм с едни, къде се въртат по земята. Да видиш хор скок в действие. Да задай. Ма бързо, че се ръкон. О, хор скок. Какво набута само? Всичките. Тото, ако ми намериш акаунт да играм... Не... Бат, една тази вече си купил екзекюшнера си, една ми преба целия хилинг. Аз ви играм добре, ама... Мони? Да. Моля... Взел екзекюшнера, но не взел хилт. Аааа... Беше сьювър... И аз вдигнах... Legendary Eagle, и много веднага ме баннах. Мони? Влизам през стената и излизам от стената. And now we do the special move attack! And now we do the damage attack! I challenge you on a duel! Не, Иван баце виха за... Маня, как мога да й вържа така на тази? Никога не виха да сте тука, така че shut the fuck up!
мога да викам колкото си искам. Защото е свобода в момента. Аз ще бутна топа. О, тази ми стоп! Ти на мен ще вържи така, бе, човек, но това не е библейско, бе. Мънда! Мънда го не е бед за такива работи! Няу, няу! А то с твоите купена ли? Да, бе. Няма да е факт. Също видя ли го това? Да. Ме, третия акаунт ми банаха помежду другото. А флекс ли е момчета? Да. Ти си имал на лобито, какво ми говориш? Не знам, искам, искам да спреш да се хилваш. Искам да спреш да се хилваш! Споко умира. Мъртва е. Добре, по-бързо искам асиста. Бати, сега взимам факан Лиандри и не мръз... И... А така, да я боли, братле, да я боли, да разпори... А рано да цеп. Ей, има християни в чата. Молим ви се. Цото, да, колко си вярваш? Цото, колко си вярваш? Не много. Е, сега ти разпори ханалната цев, скъпаняк нещастен. Много си слаб, благодаря ти. Тото, изтегли си Valorant. Valorant, ама него не са го добри, аз даже не знам дали се регистрирал. Кво? Трябва да се регистрира и трябва да му дропна от томбулата. Е, да се регистрира. Е, ама трябва да чека няколко дена, what the fuck. Е, мол, дропне и на първия. Не, малка шанс, да. Трябва да си бати вързията. Мене ми дропна на 20-ти, така че... Къде на 20-ти, мене ми дропна на втория, бе. Е, и на пичо от Люлин също. Приятели, от 4 часа до 12 часа всичките си бехме взели. Найс. Е... Само... Я не бех такъв рази, ама те, поне сега имам Valorant. Аз не би да бях. Ами не знам, идвам към тебе, нагоре. Какво беш към мене, бе? А, не, върмай, той е танки. Той е танки! Той е танки, бой! А, седи доле! Come on, boys! Коня! Искам те, конче! Коня вихър! Искаш да видиш Кена вихър! Кена вихър гони лукса! Така, добавям OPGG-то от тая игра към мачки и строито. Опа, и лави! А, тук има такова обаче. Трябва да ми добавиш моето OPGG. Ааа, о, изи, не можа си завърша Лиандрия за кликбейта, фак. Човек, 12-1, стабилно. Лес. Одърваме... Кой е норвамър? Моли, кой е норвършти? Онорвършти. Аз хонорвам Байван. Байван хонорва Байсанду. Байсанду хонорва Моню. Така е. Сирис апдейт. Кутийка! S минус на Мундо, братле. Аз като ви казвам, че Мундо е як герой, а? Не, просто ако не го играя, за това може да замеша си. Мой ще играеш и още. Да, ние цъкам флонт флекс. А? Цъкаме флекс, ако мога намериш още един, надвай. Сега ще намериме. Е, Тото отдува. На флекс. Тото, мама! Тото. Тото тука ли? Мютно се, фак. Сега ще отдува. Кажете му да... Че вие Дани, че само вие Дани дали играе. Виктор е педерас. Она ли ви казвам да игра CS? Къде си Виктор Цоцолов? Виктор Цоцолов. Тук съм! О! Това да играме лига, бе? Абе, ти от ли си какво ще го игра това? Аре бе, избрали сме. По следващия начин по който играеш CS, аз се довлача. Аз нямам лига на компютъра, аз съм и изтрил отдавна. Е, да си е теглил, бе. Да, аре, някой си тегли CS да играме CS, моля ви се. CS е лейм, CS ми е тъп игра. Не, имам такова. Лига. CS, бе. Лига е най-малата игра, бе, тъп момента. Ти и още един сурвакарч или Вени, кой какво? Аз не имам акаунт. За какво, бе? За CS ли? Аз не искам да играя CS, ти казах. Не ми е интересно. Не ми е интересно просто. Не ми е интересно, не мога ме накараш да си го да играм CS. Избягвам му. Ме много ми си играя CS, брат. Ама...
Мони, хайде да играме CS. Няма да игра CS. Мони. Нема ви стане номера. Мони, хайде да играме CS. Ай, стар бе. А, Сашко, къде отиде бе? Саш ще игра CS? Ще игра CS и не мога намерим пети човек. Е, не бе, ако ще лази... Аз търсех пети. Ама го видим дали го игра. Цеко е в игра. В игра е, да стартвам ли или не? Пускай, игра ми се, Жакс. Кой ще играете? Тук. Аз. Сандова. Само Сандо ли? Е, така е. Кой кенсълна? Аз. А, Вени, Вени ще ходи джунгъл. Вени ще ходи някъде освен сапорт. Да, и аз също. И аз също чудо. Сандо, мести се. Чай, сега ще и премести, чакайте. А, да ви се премести. Да, ма терорист, не отиваш. Соцо, един съвет, никога не отиваш в стаята терорист. Там е Афка стаята. Мони, това не мога виж скоро. Да играм друга роля, освен джунгъл. Бъди сигурен. Мести ме къде трябва да ходи. Мести и фри готово. Нали имаш права тук да говориш, нали да нагон? Еми, по принцип нямам, ти ме премести сега да говоря. Не, по принцип имаш и права да говориш. Да, говориш, нали, това ми е въпрос. Това ми е въпрос. Да, говори. Това ми е въпрос, защото преди бехме нали да им пичи 15 минути, не бехме усетили, че он няма права да говори. Оу. Да. Може да си го вземем. Тай. Бане, трябва да си взем Диана. Да, ще си взема Диана. Така. Да, си имам две кутии. Аз имам 4 ключа. Аз имам 20... Не, имам 30 няколко кутии. Абе, чакай, сега си мисля нещо. Мундо... Мундо с Blade of the Ruined King. Не. Да. Не. Ама няма да е тази игра, спокойно. Няма да е на флекс, няма да се легаве на флекс. Ако съм соло, може би. Брат, ние сме събрали все легаве. Стартнах ли? Да бе, минути 30. Кой е този скин бе? Elderwood Nocturne. Този скин як ли? Той е стар като самото човечество. Моля! Не, чакай. Elderwood! Миналия път... Сериозно ли? О, аз ми... Оу, чакай, аз бъркам с Elderwood Hikarim, защото знам, че това е от първи скин на Хек. Какъв този скин? Хайнун Hikarim. Ям... Pulse Fire, Trash Battle, този скин изглежда брутален. Lunar Guardian Nasus, то трябва си го вземам. Ще дадеш арфи за... О, мъгът, баци, нема такава вързия, бе! Така бях и аз преди малко. Не, защото имам 5000 Orange Sense, отделно имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 перманентни скина, които не съм си ги сложил. И 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 по... Колко са едно? Заслужава ли си FPX Gangplank Signature Edition? За 2300 RP. Колко е 2300 RP? Горе-долу. PayPal 2300... Това са 40 лева. Нали, средство, разбира се. Не... Та Фиора три пъти се измъква на плюнка и ме убива, защото е флашнала! Защото флашна! И аз бия миньона вместо нея! Затова цъкаш да съм бутон... Ей, аз съм Мади Кери. Рип. Моди еш джунгъл. Сигурен ли си? По принцип не, но де факто да. Поне от този акаунт има Мади Керита. Той да сапорт. Аз ще ском. Аз ще и да се. Защо трябва да се... Я съм злещо такива, къде трябва да им върша задължително. То това е неписан закон. Мони, искаш ли да си дешадеца? Че да видя какви Ади Керити имам, дали ми си играе нещо. Ако играеш Ади, сега ще го питам да си имам да ги си играе на сапорта. Ще играе. Добре, сега ще го питам да ги си. Че, first pick, бърже трябва питаш. Бърже. Ако искаш, аз ще го питам, аз да ходя сапорт. Не, аз не си имам и сапорт. Окей. Та, бързо ще локне. Не, мода да таковаме, мода да свичаме. Имаш и Юми. Да. Я си всички сапорти, бе, брат. Do you want switch?
Аре, брат, сериозно не, ебаш ли се? Де, верно, молим ти се, молим ти се. Bad luck, Riot, noobs join ranked game, another last ranked bronze forever. Ти е майкът, кой да игран са? Малито, папе. Топ, AP. Не, ние не снахме много АД-та, нали? Така може да спреш? Нема, човек, нема такива, бе, нема! Ванка, трябваше да пикнеш нещо АПД, ела. А, мани, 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 по-добре! Знаеш, че съм трети пик! И няма как да предикна кой какво ще прави. Ти е някакъв скин на Вейн, няма нищо на Вейн, найс, найс, найс. Аз опитвах да мейвам Фиора, само че е много труден герой. Не трудно. Не трудно. Не трудно. Бате, не мога да направим нищо с нея, ей. Фиора буквално всичко ти е механикът в W-то. Ако цъкнеш едно W, е така обръща целия файт. Не е верно. Ма тя е много лабна, бате, Фиора обаче, като е кемпят, не. Естествено, че като я кемпа, че е абна, това е идеята. Иначе по друг начин моля биеш Фьора. Освен да бюднеш Брамбо, вести първият към Тормейл. 1-3 е прайм, като 1-3 смисъл, 1 кил и 3 умирания, си е прайм 1 в 1. С Ларвика бац, като я ганкват. Ама ние, се ще и върже с нещо, се ще избега с нещо. Не, много трудно му убиеш Фьора 1 в 1. Фьора му убие буквално абсолютно всички, както е факъния Лора. Аз се размазвам 1 в 1, не знам колко трудно. Имам такова, имам Въпросът е, че не е 1 в 1, а е 2 в 1. Имам 5 игри с нея. И 5-те са ми уникални загуби. Къде фидвам случа като... Се. Бата, мен това ми бяха първите 20 с Gangplank в обратно 7 сезон. Първите ми 20 игри бяха инт, всяка игра. Инт, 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 инт. И сега пак продължавам. Аз интвам пак като ми. Пълен олигофрен. И... Само че това, че тя много бързо бута тавари. И много бързо. И аз постоянно почвам да сплитпушвам и бием играта. Те Riot почнаха да я бъвкат много, нали, още миналия сезон. Кой? Фиора я бъвиха, защото губеше срещу танкове на топа. Понеже тя не абюзваше конкурор като другите герои, тя ползваше грасп. И срещу танкове буквално на цепята всяка игра. Не беше фан. И като махнаха конкурора, като нъртнаха след това и танковете, защото, нали, конкурора беше единствения бос. Кое? Dark Harvest, кога го сложи? Знаеш, кое друго не е фан? Играта? Да кемпят Фиора. Ти кво си? Джакс. Джакс. Мача пъти е тегъв. С Джакс би трябвало да биеш Фиора, ама. Би трябвало да биеш, взех Брамбъл Вест и Нинджа, таби не ми бие демидж. И ръшкаш Борг. В момента абсолютно всеки топ лейнер ръшка Борг. Не, аз ръшкам Trinity Force по-скоро. Ръшкаш Борг. Всеки един факън. Свикнал съм си Old School Jax от 7 сезон. Еми Old School Jax ще падаш и после няма причина да ревеш. Да, верно. Еми аз си печеля, така че не знам. После тримфайтовете като ви извранат. А как така си решил да играеш Кейн Мид? Това не е ли малко тегаво? Не е тегаво. Напротив, отворим ако искаш мачки и стрелиш му играта с кеймит. Всяка игра има поне 20 кила. Всяка игра има от 15 кила нагоре, в смисъл. Всяка игра изключава нея две загуби имам от 15 кила нагоре. А ти сега... Разбира се, че трябва да фейдна та децето им. Солдо съм плат тройка в промота за плат двойка, ама сигурно ще стигна до края на юни, ще се пробвам да съм стигнал Даймонд, защото не ми занимава да чакам. Не мога да разберем как стигаш до там. Game Sense, man. Game Sense. По същия начин, както си в CS. Единствената причина в момента да правя простия, защото... Значи, ти за да имаш прогрес в лига, трябва да играеш с играчи, които са по-добри от теб. В момента, като играеш срещу тези силвари, на практика правя много лошо, тъй като в момента си развалям Game Sense. И затова сега първи... Ако днеска пак ида да играя лига, първите ми игри на Ranked, най-вероятно ще ги падна, защото... Ще правя глупови грешки. После като се понастроя малко да игра с по-добри играчи и почна така да се замислям какво се случва. Фоби! Фоби! Защото в момента срещу тези силвари... Фобени?
Да, дойш. А, чакай. Типа си Ели Син. Е. Пате, какво ми се върваме? Да, уме ли си? Не, наистина това е много добро. Не е добро, от какво фарми голд ми кажи? От какво фарми голд? Няма да има от какво фарми голд, но много лесно ще си биете линията така. Мони, виж. Гледаш? Дракон, пит. Е, нищо мога направите. Така, гледам. Гледаш ли? Да. Върта малък сайт. Минима отгоре. Минима отгоре. Върта малък сайт. Върта голям сайт. Върта още по-голям. Бате! Бати, иди ми просто да е на флейма, защото аз съм изранен, че този човек диша. Аз съм изранен, че този човек не е забрал как се диша. И не е така измрял заради глупостта си. Те еба мама му да ебат. Не. Има това. Знам, че има, да ми е дето уя. Не мога какво се кутам. Киана я мразя. Too much jumpings. А, тя почава дабл. Free matchup. Но я почнах с W, ама не е free matchup. Тук със сигурност са турили вард. Ух, са те от тук се появи. Они кемпиха тук между другото. Е, нормално. Но и аз не ще кемпим. Кен, то става на плюнк. Аз просто си фарм, аз въобще няма се бия. Fuck it, аз въобще няма се бия. Аз не съм сигурен този сапорт колко е неадекватен. Въобще не. Значи Юми от началото въобще не се биеш. С това Юми просто забраш да се биеш от началото. Ти забраш, че имаш сапорт, разбираш. О, не, тя е почнала Potion бъв айтема, как се казваше. Не айтема, руна. Потове ли? Не бе, кажи. Как се кажеш тая руна? Бисквит? Де инстантли ти дава... Мана? Не. Не, дето директно прок в половината пошенка и ти дава бонус ефект. А, само увеличава хилинга. Не знаех за тая. Е, те са ми взели това, бе, те са ми взели буди. Ама не мога ги кастваш едновременно с едно... Мога да кастваш една след друга, там има някакъв кулдан. За сметка на това. Взели са ми буд от годините. Тая част не аз знаех, между другото, никога не съм по-дотарал. Бате, не ми фокусвай сапортите! Ле. Не ми фокусвай факъния сапорт, че ще ударем като прасе. А, шит. Ще ударем като прасе на Коледа. Саша се хилна със се, а тя няма с какво. Какъв е смисъл толкова да полква като на бата и голд не фарми? Ле, бате. Нем. Вените, ако бутна лейва, да знаеш, че мога да убием. Аз това чакам и затова. Сега ще ми скочи след малко. Аз имам дарха ръста. Има пушинг лейв на мита. Идем. Аре, смайтни го, бе. Ще го трим на малко. Минавам отзад. Да, назад е. Добре. Взехме и флашен, който е хубаво. Mm-hmm. На следващия трет мога да убия. Ако не рекована. Аз ще фризнем на мида. Нали мога да стем на бота. Тя остана. Значи мога да идем пак. Не, по-добре. Абе, какво максам? Q или W на Вейн? Q или W? Не. Фриза се развали, фак. Кю, по-добре. Има вижен там. Да. Тя нали се знае, че като каже хай или на практика ми казва къде има лорд. Достатъчно ли е тъпо, че да го направи това? И аз го правих това. Това всички го правят. Това горе да всички го правят. Тие, които ти държат чата пусна поне. Имаш игнайт всеки момент? Иване? Добре. Браво. Ими да не ми беше казва, че има там лорд. Казик се го няма. Това е най-с мога от небе с това, за да ескейпна. Казик се топ сайт. Стоя на там.
Ама Иван, ти постоянно пушваш. И ти надоле, отдоле постоянно пушват. Кой доле бе? Я не пушвам. Те тука сме го фризани цяла игра. С Кейн Мит ми е оферта да пушвам, защото тя, за да ми направи трейда, трябва да ми локне в лейва. Аз мога просто да поквам с W-то. Затова постоянно пушкам. Защото ми бъфнаха слова на W-то и така мога не само да и бия демича, в момента в който се опита да трейда слова в лейва и тя поема така много демича. Затова ми е оферта да бутам. Мале. Идвам. Аз ще е добре да хелкна вместо да гледа. Бег. Не мога да направите. Не мога. Тя е пето ниво. Ще я пресрещна тук. Не, няма смисъл да пресрещна в Казик след. Ще игра сейф, ще мина отзад. А, не! Сега ще дойде. Там взимаме това. Да заповяда. Мисля си това... Казик се умря. Между другото, бота са ви горе-долу фри, имат флаш. И тя умря, аз ги убивам за дабл. Улис. Ела да вземе дракон. Иван, ако идвам. Знаеш какво? Си знае. Кой ли не уби го направил това нещо? Ти го танки не, той, аз си хилвам и танки следващия. Това че не е смайт, което е малко тъпо, но да взема се той да не дойде. Няма да е споко. Взема си къдова, оп. Оп, те, оп. Ала, имам смайт, сега ще го плавна. О! Това 5 IQ! Браво. Една от двете хилна, не знам. Оп, това хилна, че едната хилна. Да претрепвам. Не, тя ще игра сейф и има ут, аз нямам ут. Мога да ни бутне в страната и да ни изнесеш, защото има и демич. Добре, значи... Всичкото ги е уил с фенерки. Да, тя е ръшнала тия мат, която е много изла, защото... Тя по принцип, трябва ли да ръшна стрейд да поставите? По принцип се ръшка над Киана понякога тия мат. Но ако си печелиш линията, я си играе Тиамат. Но в случая тя не печели линията и не знам защо взима Тиамат. Бич, добър контрол арт купи, браво, сапорта ми! Без тебе какво ли ще правим? Сигурно се застрелям някъде в някоя тъмна горичка. Аутист. Това сега ще изкапна това. Аутист, скапан. Не моля го чистиш? Ням. Да ми купува е така на First Bite 4 чайма. Леле. Фери черма, да. Искам си... Да тя умря. Тига бе, да маним. Ми взех си раста, ще го изчакам, защото искам да бирна Shadow Assassin. И рековам. Еми и аз добре направих. 6-ти левел съм, ганглах постоянно. А, къси ми още бе, педарас! Стоиш е така от мен и не мръдаш. И после ще ми къса с лута. Дей, запри го тоя лут. Не мога да се. This is my favorite chapter! Добре, айде, света. Поне беше слезал от мен, педарас. Той знае ли какво му прави пасива? До сега слизал ли за да ти даде шилд? Седи от време на време, ама аз избягам всекъв полк демич, така че. Ама дава ли ти шилд, защото той за да ти даде шилд трябва от атак на enemy champion. А. Да, слизал от време на време, ама не знам защо го прави. Честно, аз така не разбрах хилми. Защото пасива му е... Не, той не знае за пасивка, той знае само за W-то. Ако от атак на enemy champion... Опа, сори. Ти дава... му дава на него шилд, който ако спусне W-то върху тебе, ти го дава на теб. На мене, да. И е един вид малфайт шилд, докато не го щупат си стои. Да внимай само това да не обърна на нас, да го убие. Аре! Че ако вземе лута, ще ви изнесе. Без да се ти утвам, тази е просто аутист. С аутистите трябва да имаме малко по-голямо уважение и респект. Човек там не го очакваше, флаш кил дава и я убих. Не го очакваше топле. Ще чакам лука. Я на сам бе, не раз. Не е скенсъл на атаката му. Аз го танкя. А я ще се хюнем от него. Окей. Не ме е. То няма да има повече очи. Не ще ми лагна.
Я чакам. Няма ред в Казикс. Топа пак да ще пита. Ей, дай пустим това тук, та след какво време ще дойде? Всеки момент. Ако оставиш да пушнеш, ще я гангнеме. Но аз мога тази да има. Е, айде двамата ще е тази да има. Само ще има лут, да знаеш. Е, това няма. Не, аз искам да има точи, ще е тази да има и тогава. Е, аз ако влезем, не съм мога излезна. Не знае, че съм тук. В момента, в който ларда изкача. Я може би ще избега. Мисля, че няма ларда, може и да има. Аутист. Юми, да, видях. Бутай мид, бутай мид, бутай мид. Бутайте мид. Таса, има лют, има лют, има лют. Има, има, има. Добре, добре. Лукс също има. Ти бутай, аз идвам. Колко ви остава от играта? 11 минути сме. Кя намря, кя намря. Кя намря. Иде, иде, иде. Да, ти си взимаш. Мей да падна. Мей да падна. Найс. Първ става. Майн. И тук ще успеем да направим малко демидж. Е, стоях поне 1000. 2000. Браво. Не може да си оцелен кюто пак. Важното е, че го... съпресна докато му набих демиджа. Щето мога да те утна, така че внимай. Така че 100 ти си хил, така че. Оф, трябва да стана за малко. Чао. 20 секунди до Shadow Assassin. Oh, fuck. Шадо Асасин ли ще вземеш? Е, да. То те са само с кучета. Де еш долна бота? Отявам да убия Лукс. А, Иван си... Да, ако вземете подгони, ще е много добра. Вият. Не. Нормайн. А, Кианата! Те са много. Сумия! Добре, тя фушна. Беги, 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 беги. Питвам се. Сега съм тук. Вие хубаво идвате, я казах, че мене ме нема. Не! Какво?! Бате, има херот. Некой да отиде да направи херот, да няма смисъл да висиме тук. Няма херот. 3 минути херот. А, 3 минути. Вие ли го замахте? Дракон има. Е, ще взема втори. Вземете дракон, ние тук ще ги зонираме ти, въпреки че не е мана. Трябваше ми блуд. Лошо. Бате, още са трима на бот. Идвам всеки момент, че. Четири даже. Аз просто ще остава да пуша. Ще му смайт. Ще остава да бутнат или не дигаш. Казикс ако влезе, умира. Казикс умря. Е, тая го стана. Даже бигнете, Казикс. GG. Малей. Некой ме наточи много яко. Не мога да направи нищо тук. Некой ме преба много гадно. 3 секунди, 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда, 1 секунда, 1 секунда, 1 секунда, умира. Браво. А сега ти да вземем и другия рифт. Не са 2 минути, ама през това време ганки на топа. Топът е фри реал естейт. Топът е фри реал естейт. Ако не едеме Насус, играта GG. Е, аз му гнах вече 3-4 пъти. Човек, мори, виж ме скоро, мислиш ли, че не е GG играта? Все още мога да ни извърна в един файт, така че... Който взех Shadow Assassin и билднах директно втори летали тайтъм. Няма шанс да ни извърна. Фьората лайншотвам. Ева на сам брат. Фьората току-що умря. Да, ако прожи... Да, Фьората умря. Малко стилнах тук, сори. Миш, няма яда. Казикс има 0-5 Betterging Ruins. Знаеш какво ще взема топко? Ти вземи кулата, аз ще взема скътълата, после да мога взема на риф. Оп, скътълата, не знам дали... Ооо, брат! Моли саппорта да ми взима... Фарлайта бе, бата, защо всеки път фарсайт? Трябва ли ти бу или не? На мен ли? Не. Да.
Аз имам пренос в момента, така че си ресетвам мана. Ооо, изи, изи, изи. Аз затова вземам пренос в момента на кин. Оп, афрират. Оп, тата умира. СС, СС, няма никой тук. Освен фрирет, май имам и фрикил, казих сега ще умре. Не, всичките... О, шит! Тук е лук, за всичките са тука. Да, да, да. Стой, стой, стой. Да бяга. Яша. Яша. Тук има някой. Не знам. Фьорд също е там. Стой, стой, стой. 5 секунди, 5 секунди, 5 секунди. Кианта също тук. Не, просто ще ботваме тук, Сиоми. Слоната, е? Сега не казвам, че съм добър, ама... Ама ти мръзва. Ева да вземе другия рифт. Аре. Аз бутнем тука болта, така че да имаме линия, от която да бутнем после. Стой от долната му страна. Е, тук стой. Ай, аз даш някакво тебе. Аре. Тим да чекне някой да не го стиване. Всички са ботли? Окей. Аз се отивам на топа да пушим. Трипл? Ние бац, тия ги биваме по обжективи, много яко. Обжективи, а килове, а това онова нещо. И по фарм ги биеме. Та игра общо дето наша. Яша. Но стана само Фьорда. Кианата въобще не е бил на обутуши. О, фак. Брон си убрат. Добре. What? Дефьорката... Ще кайтнеш ли, what? Ей, това не си дела. Мони, беги! О, ме! О, жив и здрав да си, бай, Иване. О, заредна! Гледаш ли лукса, гледаш ли лукса? Лепнах. О, майко! Бай, Ване, жив да си. Ле, това беше толкова sweet. О, fuck you me. Така, аз, Иван, Вени, мене. Honorings. Кутейка, охо. 7-1 съм, сериозен, изкарал сама плюс, ебаваш? Да, аз съм изкарал с 18-0 кей мит. Само ес. Ащо не е мес. Чакай малко. 2-1-9, фармът е малко, сигурно им вижда. Да, ама аз съм джунгъл. Да, ама това не е от значение. Фьората ме кеф как ме водеше по фарм, беше 54, аз 24. В момента между другото джунглерите фармят повече. Не. Ти е пачове. Не. Човек, Фьората беше 54 фарм, аз бях 48, а в края на играта тя беше 68 фарм. Смисъл, legit то, трябва сезон и тия пачове фармят повече по единствената причина, че направиха някакъв реворк на джунглата и като фармиш, вдигаш по-лесно нива като другите лейнери. Не е верно. Не е верно, точно обратното е. Точно обратното направиха, защото джунглите бяха прекалено OP. И затова точно обратното направиха, това още от сезон 6 не сам го правят. Сега трябва да вземеш 4 кемпа и половината да мога да дигнеш 3 лево. А преди дигаш от втория, ако не си. 3 кемпа трябва да вземеш да дигнеш 3 лево. Не са точно. Не съм вод такива записки, защото аз стъквам като джунглър. Зависи го. Бъв, кръг си, раптори ти дава трето ниво. Също и с вълци, и громп, и симбъв. Не знам, аз трябва да вземем 4 кемпата да вземем 3 лева, ама както иде. Ама чакай, ти имаш ли единия бъв? Ти май нямаше бъв. Да, но... Все едно... В смисъл четвърто ниво да вдигнеш, трябваше да направиш цялата джунгла вече. И това си чисто, чисто и просто нърв, защото... Буквално... Пак ли ме пуска да кери, бе, брат? Не ми се играя, деце! Не ми се играя, деце! И ще да играя, деце! Аз съм тука да играя Gangplank! Не да ти цъкам вейновете, лошините... Не! Къде е? Те сега ще играем Атрок сега, деце, братле! Тя ти ева майката скапана! Не, базикам, ще играе зрел. Иши да питам да имам саппорт. Иди.
can I go? Не мом, бате, всеки път да ми пуши тази деце, бе, мен! Не мое! Не, не случи не се, мое? Брат. Че банам Кен, че тоя герой не мисля. Не! Пиквам Джак Смит, пиквам Джак Смит. Това... Мечката. Go Jungle. Айде, идвай. Мене ми забива нета. Trying to reconnect. А, да, мисля, че нета ми спира. О, окей. Паник, паник. Нет сърф нещо... Go Jungle, идваш... yes, рънната. Да, смисъл, искам да пиша реталата, обаче, да. А, идваш и си кой? Рикардо, Роналдо, Рикардо. Арми пикни нещо... Имаш... Моля играеш треш? Да. Моля играеш треш? Да. Айде, тогава треш. Треш. Ема треш е по-слаб от Blitzcrank. Напротив. Напротив, треш е перфектният съпорт до мен. Не, верно, треш е много по-слаб от... Кой сега ще му обясни, кой сега ще му обясни защо треш е по-добър от Blitzcrank? Защото изисква повече скил и по-добър аутплей. И защото имаш повече към кита си, имаш отвратителен слоу, имаш флинк, имаш пулин, имаш пулаут, имаш мога, кука. Мога, имам trying to reconnect. О-о. Не беше ли флей? И аз имам трайн. Флея, да. В смисъл, аз му викам пул. Защото дърпаш или буташ. Пул ин, дърпаш към те, пул аут, се дърпаш навънка. Имаш ult, да. Имаш W, out. Което ти дава shield и което ти дава на тебе. Независимо дали имаш movement или не, ти дава е така movement. Мисъл, и дава ти, да, нали, сейф. Да, съгласен съм, че треш е добър саппорт. Фани, фани един Ignite Exhaust, не знам. Аз не се сега чуда, какво да кеда игра. Защото на мен лично треш ми харесва много по... Blitzcrank ми много повече харесва като саппорт, тъй като си го играе още от началото, докато треш. Мисля, взема PTI на здрава събата, не знам какво да играме здраво, след като махнаха клепто. Буквално лорът два сезона си го играхме клепто. Играй го с Конкурор. Конкурор някакво не ме кефи на рейнджва. Ще цъкам просто с PTI, да ми много работа, още от early game, а ти си добър early game, така че... Бата, това е мал файт. Ей бе, камик скъпа. Има игри, къде куките си ги целим... А, what? Чакай, кво? Wait. Чакай, бе. The fuck? Is this comp? Yo, man. You are jungle. Zed. What? По стена, ние имаме джунгъл са. Иване, фани смайте, молите се. Фани смайте. Фани смайте. Фани смайте, молите се, Иване. Иване, фани смайте, не моме тука. Нямаме избор. То е много гадно ти за линията. То си мисли, че си Кейн джунгъл. Просто нямам уганк, но. Ха-ха, изи. Не, ако Иван не беше пикнал Кейн, нямаше да можеш ме такова. Тук Кейн може да играе на всяко линия без ботлейн. Ха-ха, никога ботлейн. Напротив, само саппорт, брат. Бате, не ми кажи, моля се, кажи ми, че това е 300 на Аркед. Не искам да играя срещу Нико. Никото е мид, Тристаната АДЦ, Насо топ, Тимото... Насо са джунгъл. Насо джунгъл. Тимото топ и мал файт саппорт. Иване, то мога да го изнесеш още на първа минута, казвам си. Кой? Насо съм. Да му сипеш ергема още от нулата. Насо трябва още от началото да го пречукаш, да не мога да прави нищо. О, не, няма от какво да стакне, де, смисъл. Е, има кръгове... Раптори. То между другото кръговете май му даха по 6 на... камък. По 6 так. Много лошо. Блод Мун трябва да си задара Харвис. Браво, брат. Добре, че имаме двама от нашия отбор, които да има Дар Харвест, иначе какво ли ще ехме правиме? Вени. Уями! Боли го! Погледи си руните, бе, мен! И аз що... да знам, това ми ви направи Блиц. Не знам, що ми е служил Дар Харвест. Да.
Знаете, прави си ги сам бе мен. Прави си ги сам. Ето, в принцип, слагаш ли такова Guardian? Или Aftershock, не съм сигурен. Aftershock ти е. В принцип, по-добрия вариант. Не треш конкретно. Защото хукнеш некои и се отвоява армора, нали? Е, да, ама, what? То съм с Dark Harvest. Не знам. Да репортни го като бък. Не може. А, може, ама не знам. На мен няколко пъти ми беше слагало такова, ама. Ми беше слагало... комета вместо... Конкурър. Е така, никъм. Просто. Бате, прави си само руните, защото буквално руните си ти една четвърт от играта. Правените руни си ти една четвърт от факната игра. Съди. Ами нищо, като им лепнем една от атака, ще ги зашием за страната. Леле, леко. Виж като взем, яд ме, че пребаха това. Айтема, къде първото тялото атака винаги е крит. Storm Razor, и добре, че го пребах, защото този айтем беше твърде щупен. Не. Този айтем беше твърде щупен, ама за жал си сега същия. Къде е така коча игра? 100%. Този айтем взимал винаги на треш. На треш този айтем винаги съм го взимал. Storm Razor е най-голямата трагедия, която Riot пуснаха. Може би след сезон 3 Black Cleaver. Само това може би минава. Границата на тъпотията. Но е добър. Айтем, който ти дава един гарантиран крит. Като го комбинираш с Infinity Edge, да ти даваш и процент True Damage. И след това буквално мога да цъкнеш само летайти. Не мога да ми кажеш това нещо адекватно. По принцип не е от най-адекватните. Не е от най-адекватните, ето го проблема. А знаеш ли кое е още по-малко адекватно? Сезон 3 Black Cleaver. Дето буквално се стакват Armor Penetration-а. Те това е минават по метъра. Другото е... Storm Razor, братле! Storm Razor! Добре. Май починах. Сега си търсим песничка да си пуснем. Ето тази песничка ми харесва. Пата, шума на мърната е толкова ефтино. А ти дава толкова работи. Иване, бува ли раптори? Предпочитам... Бу. Добре. Бианост. Не че се оплаквам, ама. Моля? Не че се оплаквам, ама беше такова кука. Купа, бат. Това е супер купата, брат. Та не тялото атаква. Опа. Малфайта охраста. Дали? Дап. Е, сега ще ми пърли едно такова. Косми диск. Не. Да, стакче. Пазвай ги по принцип тия за кенаните. Е, то... Следващия уейв, следващия уейв ти е кенан. А ти нямаш. Е, той ще зареди. Е, сега трябва да столвам линията, за да мога на тебе ти зареди мен. Аре, малко мисли. Той ще зареди, бе, човек. Спокойно. Нали? А, да, ще зареди всъщност, добре. Вика, че ще ремейкват. Що? Насус? Насус, не Насус, аз си инвейдвам. Трето ниво вдигнах с два кампа, а с три кампа. Не, да. Показвам за информация. Абе, сигурен си, че това е... А, да, те ще стана си. Добре, мисля, че това е, може да е дегазиран на Нико. Никото е на мидъл човек. Да, видех я. Загледах съм мапа.
А, вика ремейк. Но аз се тук. First Blood King, браво! Е, нямам W, брат. Нямам W. Нещо е пак умира. Не! Не те хилна! Не те хилна! Беге, беге! Ай, тя е мал арт тук. Нещо, почти отплейне. Пивото сродно, ще ме гони. Бат, аз флашнах за те хилна и не те хилна. Е, нещо. Не, в смисъл, рейнджи ми те от тука до те тука. Аз бех ето тука. Ето тук и не те хилна. What? Аз минах от този храст на другия миньон и все едно минах през храст и тя нямаше вижен да ме стреля, ама явно си мали варте от този храст. Бата ми снах! Всичко ми снах! Не бе, дай, вземи плейтинг, бе. Плейтингът ти е лесен. Ма с тези случаи ще го ударим то камик, бе, бабте, бе. Ще ударим камика, че ми удари уя. Опа, какво става, бе, полицая? Да те набия. Ще ме набиеш, я да не съм, да не си цеци от Видин, бе, бате. Първо не си цеци, второ не си от Видин. Благодаря... Да окилият те, бате. Благодаря за то, дето ме е мютнал. Ще му щупа главата. Иване. Не съм аз. Няма друг с права да мютва, който да е в този разговор поне. Кара ще сам проверявам. Зеби. Добре, че поне оверлея съществува. Опитах се да фризна колко мога. Браво. Да вземеш поне. Сега тук вече всичко оптива. Опа. Прави един малък инвейт. Ахе. Need attack speed. Споменахте да пребана, аз в момента втори бъх му взимам. Окей, явно не мога да фарма с Изрела. Маля ма духа навънка. Thank you for the Raptors, boy. Успя си взема големи, ама айде. Охо, кръгове ли ще... Добре, трябва да ласкитвам, аз смърш не мога да ги... Мони, гледай. Тук ще замах реда, замахам всичките без големия Раптор. Сега гледаш ли? Бата, продължавам да мислям. Гледам какво правиш. О, майко мила! Ти си отвратителен. А, ботлена няма долу към тебе да си, знаеш? Окей. Охо! Виж, мога стакваш ли, бе? Ботлена още е тука. Да, не съм мръднен, няма и да мръдна, бата. Той да мисли, че мога стаква. Опа, бегат, не, тук се. Аз продължавам да си мислям фарма, by the way. Опа, Насус! Hello, my friend! Браво, Вени, браво, Вени, браво, Вени, браво, Вени. А то, що в това е, бе? Какво? Ще познаеш това, вземах му 4 женга кампа вече. Леле. Ти май живееш в неговата джунгла. За маги и трита без големия му раптор. А от тази джунгла единственото, което мислех е големия му раптор. Всичко друго съм му замал. И бубъфа му замах. Значи, когато някой ми каже, че трябва да му пребъда някой джунглата... Това имаш предвид. Да, точно това имахте предвид. Ехе. Засявам се с малко чихона да му чекна вълците. Омбата си е сел кръвшен, къде же? Той се отказва от живота скоро време. Бата, това дабо вече никакъв демидж не бие. Трябва да атакуваш. 15-14 ще мога ли да направя вълците? Моите. Респечели резгуби. Зедовица ми идва на бота. Къде си пошел ти, бе? Трябва гледам по-дълго. Успях на 150 да си направя вълците и да излаза с 200. А, трябва да фанеме Тристана. Да, тя сега ще даш. Е, това ще не дошла там. Air Collings.
Опа, то би скъдо крал. Не, не, брат. То 100 100 про би скъдо краба или ще го бие. Спа, чакай му джунгл. О, ма чакай, но никой ми била отзаде. Е, е, как се знае, че си привута? Твоето було. Той още трето ниво. Тимото ми идва. Той още трето ниво, брат. Моето було. Вълците мои ли си? Не, ги пил ги копат. А скраба? Айде скраба. Скъм краба. Към скраба. Кейфи ме как съм пред него и той ходи към мене вместо да се обърне в другата посока, как трябва... Видей го това. Чакай, штрак ми херен? Видя ли го къде се екзекютна? Да, кръгове. Да. Е, он вече са по-голем, кръговете е лево от него. Кръговете са по-голем лево от него и нищо го трепва. Искаш да, да ги подсигуря да са още по-голям лево. Отивам да ги изчисти. Тъпото, че от този варт не виждам дали джингъл кампа е жив. За да знам дали има смисъл, защото те ще се доспавнат иначе. Които са останали. Със сигурност не ги изчисти всички там, ще се доспавнат. Браво? Знаеш какво? Рапторите няма шанс да си ги взел. Как се знам. Аз трябва да спавам повече магийките си за пълна тира. Да, се добре. Трябва да вземеш един свипер, като бакнеш. Е, джунго вече е моя. Какъв шанс е да пак при кръговете? Има ли IQ-то? Той е actually пак при кръговете! Фрило! А, още ли, още едно фрило ли има тук? Чиста лева, чиста лева! Дайв, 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 дайв. Има ли лут? Няма. Убивайте го. Аз няма HP. Умира. А! Мисля, че ще се беше асист. Аз сега си фърлих лампата. О, но! 300, 300! Е, аз няма, няма маната. Не, няма мана, няма нищо. Там много си позволява. Не, мана. Виждам, виждам, мана. Там много си позволя. А тази ще посолим. За support имам 2000 gold. Супер. Почва е така зика, бати, да ги бием. Аз си продавам полшенката на мен, полшенка не ми трябва. Аз съм вампир, аз не спа при отнощта. Не. Умря. Да! Да! Направи ми 50 от това cancellation. Най! Найс. Това сега приреда. Аз защо не взема дракон? Защо съм толкова зложи джангвър? От лош има преди, че бебисит в enemy джунглата и не излиза от там. Легит не излизам от enemy джунглата и не ми остава време да взема дракон заради това. Не мога да си вземеш и твоите. Аз в момента клирвам две джунгли на практика. Твоята джунгла. Не се фарм в 11-та минута за джунгла. Не, ще ходи. Тук имаме една задача. Е? Ама като не съм близал, че свети и не знам как съм правил. Нямам смайт. Тук в бъдето, че това съм писал. Общи стойности, стъпки, изобщо плащане и 15 секунди. Не ще взема преди това. Чакай, чакай, чакай да взема всички. При пакчената чувам. Валидация. Ева, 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 то го взема. Давай, то... А, нямам си го представя какво чувам. О, имам безплатен редов ли бе? И после раптори безплатни, и после кругове безплатни. Добре. Това ще пробва да лутне. Той направи си от някакъв товар. Не, не, от Excel много, много не разбирам. А, ле! От Excel. Та, не мога да дебна обаче. Мерси си зареда, бати. Никога не ми се налага да го използвам. Да, май имам и фри кругове, тук може и после фри кругове. Ако имаш лут, лутни да чистиш миньоните. Не, аз лутнах горе. Те тук като се биехме с двамата и двамата ги нацепих с лута. Това май флекс ли? Дъп. Да. Ого. Ами аз си минах в промото току-що. Ами аз мача, че сега ще кача, ще вляза в промото за силвър. Още малко.
О, нас ще на мидлейн ще фарми, окей, привитизираме и мидлейна. Анто още 5 лева. Човек, уби го вече няколко пъти в джунглата му. Идем. Моньо. Ало! Бутимо ще се спавна след 15 секунди по мое изчисление. Да. А то ти чакай, той си пише, аз съм на старт. Не можах да отцепя. Ало бе! Сега ще му привитизирам вълците. Шибни Кенана. В името на българската конституция прокламирам тези вълци за, тези, за собственост на Кейн. Като президент на Съединените американски Кейн щати, провъзгласявам този бубъв за мой. Е, редбъв, бе, братле, най-накрая и аз добия некои с редбъв. Гром, вече ти си мой порък, ще ми служиш, искам сега да умреш. Приватизираме Summoner's Rift. Не! О, жив съм, бе! 4 хилат! 4 хилат, момчета! Да, ако не е ред бъф, тука... Тук, ако не беше ред бъф, а... И аз май, че току-що последните игри си изкара кутийките за месеца. In the name of the master, I said that this red buff is mine. Не, так го пуснах, ето бе мен, видех си анимацията! О, не! Аз видях как хуквам. Аз видях как скачам. Когато Дуейн ви зададе. Get it? Не, не го get it. Дуейн, The Rock Johnson. Аз сега си мислим, че тази игра сме паднали, не знам що. Защото се също позитивен. The Rock and Roll. Не, Дуейн, The Rock, скалата. Да бе, да. Той е камък, не е скала. Той си абсолютен камък, смисъл, той е момен. Това е камичко, бати. I proclaim this grump mine. In the name of the Bulgarian Constitution. Да само дето преди малко го преведох. В името на Кейн, казвам, че това и това е мое, ако са живи. Ако не са, след това също ще бъдат мои. Тук са. Расти? А не, ида. Слоуния. Hello! So... Не, върваме, Сокрот се съвлагва. That's mine. О, душите ли искаш? О, да. О, oh, give him damn souls. Give me the soul! I want more souls! Barrel! Знаеш какво? Просто ще минем през мидлейн и ще видим другата част от джунглата ми. О, that was a Nico, I was jabated! Кой те фанеш? Майкел! Мале, аз какво правим, брат? Аз това съм от. А, Тимо! Аз си гледах това. Дай се бъкна, бе. Няма да се чуда, ако нас са реч, които на тишовка. О, тегате. Дрека фри. Surrender yourself. To me! Кейф ме как го казвам. Чек, толкова съм бърз. I'm the fast. От тука до тука минах само с low right. Флипити флопити, this is now okay, скоро брати. Даже да, поне реда, моля те, със реда съм много добър. Моля те. Thank you. Това, че си връзал един път с този ред бъв, не значи, че си добър с този ред бъв. Не, по принцип... По принцип... Нас, how dare you touch не, my property? Не, по принцип ред бъв пасива. That grump is mine. How dare you? Now you will be killed for that. I punish you as a death sentence. Чупи таура, бе. Чупи таура, бе.
Можеш да щупиш тавара. Тук ендах на пустиняк. Тук можеш да щупиш тавара. Сега просто ще си хилна на фул тетус. Сериозно ли? Аз имах хил, просто описи гай. Още малко мана ми трябва. Дебе, стига! Много бръже ги взимаш! You're welcome. Зехи! А тя флаши игнайт. No, he's going to get the grump! Чакай, аз не съм го убил грump. Oh, fuck, аз съм го убил. Не съм го убил, просто нямам вижен там. Аз нямам мана, махаме се. Да, определено. Не му носи бомбата! Добре. Не му носим бомбата, не бой си, всичко преценено, брат. Удри пичко! Ей, дай, но нямаш време да вземеш това да ела. Кое? Рифт. На, за какво ти е? Да, брат. Не ти трябва. Човек, искам само да видиш The Speed. The Swift. Това са при рапторите. Не, при рапторите, фак. Еми, мой са. I'll let one live. Never mind. Дайте. О, той прибуто си. How cute. Now he dead. Now. He dead, boy. Boy, he dead. Кейфи ме как Кейн BMW и казва so easy. Ма взяли ако мога да не им се набива така. Та мога да я вземе тука. Няма кой да оцелим. Ако мога да и влезеш. Трипл кил. Казах трипл кил. Да, та нема рут, та ДТП. Квадра? Квадра? Did I hear quadra kill? Give me the quadra. Quadra kill! Опа, извиняй, тази ще му убидеч. I wanted the quadra kill. За какво целеш това W на мен? По принцип, да ми се стаква сфера. Да ми се стаква сфера. Мистер Насус. He's gentleman Насус, by the way. I'll have to behave correctly. He's a gentleman. Бате, става само за Маджикар заместник. He's a true gentleman. Not like you, brutes. Така ли? И ти ли, бруте? No, the shroom! My biggest weakness. Така, оставяме Зеда да фидва. Toes, the infinity toes. Не, моля се, това е твърде старо. Не. Вен има пет дарк харвест, така. Много ли си или си малко? Кейн даже каза, this belongs to me, като убиваше джунгл кампа. You dead, bitch! Бата, той е факъм приватизатор. I was talking to Malphite, by the way, I was talking that he's the bitch. He's the rock. He's not just a rock, he's the rock! Това като в един епизод на спойнтвал, he's not just a boulder, he's a rock. О, не. Rock. Не бе, Моньо. Това беше тъпо. Та много бръз за мене ме слунаха, абе. Готов ли си да one-shot на някой? Гледаш ли Насуса? Ха-ха, fight out! Ей, Иван, аз отиди на мид. Аз съм отиде ми за пента. Пента. Тук има фрут. Чай да изявам. Пента. Лазиш, бате с... Бате, то Владимир, това са си. Бате, уест на W, няма джъмп. Ей,
Мира, ако мога да догониш, е найс. Ако отвън ко Мира, by the way. Аз трябваше да вземам Iceborne гонът. Без утренитето. Може би само. Аз ти им се залушам. А добре, що ми дава да му вземам Луден Сечо? What? Това ми е рекоменда. Няма да че не ти е рекоменда това. Не, спри да ползваш. Сега ще го снимам. Спри да ползваш тази програма. Не ти е рекоменда. Добре, сега ще вземе Локет. Да вземи Найтсвал по-скоро. Локетът не ти е толкова полезен. Да бе. You dare challenge me? А не мал файто, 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 не! Мал файто тук ми зададе. Метна ми космодиск. Не, мардове, я вард. Отвъде да имаме вижен. Също ние да взимаме. Кефи ме как Даркин героите са ми най-добрите герои. Само Кейн ми е най-добрият мид джунглър в момента. А Трокс? Атрокс ми е най-добрият топ, а Варус ми е най-доброто едно от най-добрите едакерите. Чакай! Варус Даркин ли е? Да. А, аз не знам, че е Даркин. Ха. Да, бутам и това. I feel retarded now. Варус е лъка. Да, Варус е лъка, а Трокс е меча. Кейн, расте сайта. Расте кое? Сайта. Да. Косата. Да, да. А, Варус иначе на практика са... Двама гейове. Да. Гледал съм, виждато много ме кефи. Fucking gay! Fucking gay! Я имам Коми Карсон ту. Да, брат. Майко, тук е насекъде, брат. Минното поле. Аз не мога да мръдна! Ама аз не мога да мръдна от минното поле и миньон блок! What? And now we wait for our prey. Our prey has arrived! Трябва си взем стаковата. There's a shroom in here. Imagine да мога да мръдна! What? Буквално бех миньън стъкнат и я така минавам през всяка една гъба ми бутат факаните ми миньони. Защото, да, friendship goals. Барона, мога ли да го направим? По принцип да. Мога ли да го направим, Иване? Дава. Годе, а? Е, ако някой ми танки ще е добре. Имаш позитивен стат. Fuck you, Ванко. Втора поредна игра не пуска да кери мен. Не е фан. Това трябва някой да го клипне. Че имам позитивен стат. And now we use the speed to get inside of their base and kill them all. Never mind, it's just a rock. Boy. Never mind, it's a dead Nasus. No, oh no, he's tanky, fuck off! Какво танки бе, брат? Он има един фейдж. Ама, тук не мога помогна. Не знам. Аз излизам гръб? Ми, ти хубаво влизаш гръб, ама... Чакай си ето. Тя отна. Кенсълнах си ето без диск. Ако скочи, умира Тристанта. Ето, давай, стигна малко. Тук има гъба. Вен, шо не купи сипър бе мен?
Сърби ме котон, фак. Ох, къде се почеш. Исках квадрата. Взех квадрата. Почти излезе, бе. За малко и пента, ако беше сега. А, де бе, копелят. GG. Е, ще не си правим да едем. Окей, ще чакаме. Съм много гоен. Е, аз само трябва да служа сандвичите на пресата. Се... Как се хонорвам? Аз Вени, Вени, тебе, ти мене. Добре. Значи Вени кой? Вени, Вени Иван. Да. А има ли значение с кой хонор хоноруваш някой? Не. Не, аз винаги слагам с ръчицето, това ми е западената марка, откакто пуснах хонор в системата. Айде, още една кутийка, добре. Yeah, yeah. Боже, играм герой пак къде не имам кутийката, да мога да го таковам. Series Update, влизам в промота за Silver. Ама не изкара кутийка. Чакай, аз се здраво, изкарал ли съм кутия, what? Чакай. Айде седам. Изкарал ли съм кутия, се здраво. Да, изкарал. Не съм изкарал. Имам го, ама не ми даде еска. Не ми даде кутия. Я, дали си минал боксовете? Да, съм си минал бокс лимит. Аха. Ало? Ало? Опа, здрасти, Дани. Цъкай се лигичка. О, цъка ми се. Цъкай се лигичка. Я да, името. Тя дум. Името, не след ти го дам. И за Valorant ли пита? То с хаштаг ли ставаш? В смисъл хаштага трябва ли да купаш ли? Не, само името ти в лигата. А, окей, не, да се ти упаш. Но да е тядно там. Написал съм ти го на... А, на Discord. Нали? Видех. Я чек сам... А, всъщност. Така. Така се чуваш и по-добре до някъде. Сега се чувам по-добре. Okay. Mm-hmm. Така, я сяднах. Така, приел съм ти. Yes. Дайте ми, да. Сега ще добавя, че аз съм вече при едни приятели, ало така. А, добре. Ето... 33-то ниво, скоро ли си почна да играеш или? Ами да, преди около един месец, обаче аз ще не играя. И предино си цъкал рамки, като гледам. Значи ми, какво ви трябва на вас? Чакай, аз само излез от двойса. Окей, от двойска, аха. Да, я в та групата да ти добавих. Там... А, там ли? Mm-hmm. Разгена. Казах, зачаквайте. Не, също не го казах. Иване, пуснете една без мене. Добре. То направо вижте с 4 човека и без това. Не, с тебе сме 4. Да, и ще сме на нормал, защото... Да. Той се порли ще ходи, то. Което? А, един трябва от цел. Опа, ето го, Дани. По-късно ще да играм пак. Добре. Ай, чао ви. Си я. Ако ще ходи спорт, ти я лице ли ще му ходиш? Да, ще му ходя лице. Неко като ме пуска два пъти, я декери, я трета ще отидем по... Добра воля. Малко микрофончето трябва да оправиш. Ти на лаптопа ли си? Добре. Аз се вие какво да кида да играем. О, окей, не free to play. Дали да го пробвам? Не, Дрейвън. Аре, Дрейвън бата не ще ми игра от два сезона. Няма да цъкам с малко нещо. Да различно от Кен. Преспавам и гладски много, ще ми писна накрая. Не, вече няма да си играе после на ранките. Малко чилингс. Ще пикна някакъв друг герой. Кефи, ма как скоро ще стана като тебе, ще събера 50 кутии, братле, няма да имам ключовете да ги отворя.
Имам в момента 3. Да, не доближавам се. Почнаха да нападават, преди бяха 50, вече са 39. Мали. 54 май. Не имам от какво събирам ки фрагменти, човек. Мене преди поне ми даваше така на... През известно време ми даваше ки фрагменти, сега вече не дава. Опа. Йо, на тебе ми беше дал някакъв рандом. Анак. Я. Това е цяло птичка. Че, че ти се не гаеш даже. Найс. Ние цпа. Трябва да стартваме. Стартваме ли? Да, и тук да си. А, мятно. Ама ако искаш аз при да не вземе да даде Ливърбъстър. Не Ливърбъстър, а Додж пеналти. Да изчакваме за малко. Да изчакваме за малко, я видя Ники от нашия клас, бронз 3. Стабилно. Който... Кой да следва ниво Варус, бай да. Мога търпа да съм силвър, значи искам директно да се махна от този силвър в това. На флекса ли? Това е... Да, как мога да съм силвър на флекс? Това е дизреспектфул от страна на Райот. Директно искам да съм дивен, сега даже да не съм в промото, искам директно да ми скипне дивизията. Директно те пущи плат. Директно го отри да ме пускане, какво е това силвър? Да си гледат работата. Ще ме пускат мене силвър. Как мога чек на кой Кейн в региона съм, като позиция? В региона. Имаше да че да виждате кой е позиция. Но за региона не съм сигурен. Това лига не съм чувал. Boys in the shadows. Ей, Муфи. Момент е гол 2. Бате... Ало, пъдете го, Иванко. Анмют ли си, шефе? Йоу. Йоу. Чай да си влязал от телефона в Discord, че имам час по-английски. А. Фак. Така, чуете ли ме по-добро от преди, или? Да. Така вече моля ли стартнаме? Да. Да. Yes, бре. Така. Така. Time to play some league. Fiddlesticks support. И какво ще играш? Fiddlesticks support, защото му получих скин и искам просто да се нарадвам на скина. Oh, fuck. Добре. Значи. Не съм играл Draven от много време, така че Ванко без да ме флейми. Може ти ме он ще кери, бе. Нека се бъдик. Верно си играеш Draven. Да, верно си играе Draven. Миналата бех Зрел, по-миналата бех Вейн. Сам ми си играе. Сам ми си играе Draven, не знам що. Лувът ми се манали, бате. Кейф ме как ми седи от предната игра, ми трепортът. В чата е така се запазил просто. Дидо. Стикс. То отнема толкова много време да сваля GTI, като сварам 18 мегабайта в секунда. Цъкали ти се. И я не имам 5M. Е, не, може нормално това да цъкаме. Аз сега си давам малко почивка от 5M. Заради тилта. Е, може онлайна, да, ама малко, има малко ядки. Че аз, тъй като нямам монитор, трябва да цъкам на телевизора и някак да те чувам. Ами, аз не знам как се играе без това онлайн, така че ще ме... You're going to have to explain to me somehow. Ти какво само 5M ли играеш? Ами, да. Аз онлайн съм играл максимум 2-3 часа. Аз пък в онлайн имам около мен 300 часа съм 130 нива. Да, буквално съм играл един час онлайн, не знам нищо какво, не знам какво да правя там. И откакто баннаха Хрисо, въобще не съм отварял GTA 5. На 5V имам 368 часа за 3 месеца май. Да, аз за 2 години имам 400 часа на GTA. Аз от февраля месеца към 5V имам 350 часа. Обаче пък за 7-8 месеца имам около 700 часа на CS. Аутизъм. 6. Не 700, излагах ви, 500. Това не го прави по-добре. 500 са. Бат се, още сме 2020 и ти още играеш моба игри, shut the fuck up. Чакай, какъв е проблема? Ти играеш лига. Добре, играя моби, играя и RTS игри. Играя моба, играя и RTS. Последният път, когато съм те виждал да играеш RTS игри, беше при 3 месеца. Не. Да, на друг път. Не беше. Беше преди седмици. Преди седмици и малко играх Hearts of Iron. На стрим при това. Играл си дел.
Погледни ми... Това ще има нов контент в Амбургериен. Да имам ли? Я да видим как се графис. Добре, това са... Това ми с Fortune Trash. Ау, ужас. Spellvamp, си... Fuck. Spellvamp, синчити на начало. Ау, да. Ау, да. Знаеш какво пише? Че е аплодното от Монтана център. Сериозно ли? Да, сега ще покажа. Не, не, дей. Така да, не че е аплодното от там, а че там е направено с самото клипче, виж. Да, да, те сега, отидел съм бата на Монтана, съм се занес... на центъра, съм се занесъл компютъра. Да, ека ти поне. Пелвам синч. Али, къс си хилваш, гадно. Бате, само гледай, продължавай да гледаш. Али, как гадно се хилваш, бате. Продължавай, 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 продължавай. Да, бе, нема къде да живееш. Али! Продължавай да гледаш. Нема къде да живееш, бате. Продължавай да гледаш. Гледай, гледай, гледай. Абе, ти е флаш, а ти е баеш смера, бе. Бате, това ми е почти... Абе, толкова много. Това ми е почти всяка игра с синчет, като взема три айтема. И стак на конкурор, разбира се. Али, си на 200, бе, мен! Да, бе, продължай да гледаш. Абе, ти падна на 16, бе. Това ми е почти всяка игра с синчет. И знаеш ли колко ми беше забавно, когато един приятел от бронза бата ми вика, Монка ела да цъкаме, че няма много са ретарнати ти от тука. И вика, сега ще дам един акаунт бронз двойка, идваш цъкаш. Че е вие на какво държе, защото я па след това го дадох на Цеко, бата, он Цеко го срал от всекъде. Той акаунт. Дигна го, всъщност не, излъгахте, беше Iron 1, аз го дигнах бронз 3. И след това Цеко го дигна бронз 2 и от тогава не мърда отново ВП. Дигне, свали, дигне, свали. Какво беше името? Предатор. Знаеш колко е забавно това? Погледни, погледни, е това ми е от 20 игрите, те, скивай. Те, това е. Скивай. Къде е скивам? Дискорд, демократически. Къде го прати? Да. Пратил, аз съм изпратил това в бот вместо в кринч. Спел вам снички на начало, да. Найс, тактик, не знам кой е да скава на мен CS мапа, но това е много добра тактика. Ама това, защото вчера. И след 3% win rate. Да, преди и win rate ми с GP беше 65 от Азиса по едно време, след това дроп на 57. Как не е 30, бе? А? Как не е 30? всъщност, ще си знаеш колко игри ми... Едни вързаха, други скерих. Трети просто тилтнах и интвах. Ама... Важното сме живи и здрави, нали така? Май така, да. Чек дискорд. Ryzen Fiddlesticks. 83 с Кейн. Аз си 100% win rate с някой, защото съм цикал само един път. Тоя сезон, от целия сезон, от многото тъпи сплитове, ето ставаха, съм цикал точно 2 игри. Ево. И съм цикал около 4-5 ранки, нищо друго не съм играл. Аз ви завиждам как до ден днешен още това го мен играте. Ми, не знам, просто ми... Аз ти завиждам как до ден днешен ти не го играеш. Бате, аз съм малко... Аз съм addicted. Аз съм addicted. Ако спъра нещо, няма па да го цъкнем, бате. Събудете си нало някакво... I just can't stop it. Аз съм addicted. Не, ти можеш, просто трябва да си намериш някоя игра, която по-ти харесва. Не, за момента игра нещо, което ме кара да играя, с едно... FiveM е як човек, ама тъпото е, че в нашия сервер... Legit, нищо не мога да направиш. То? Защото не е hard roleplay, аз искам hard roleplay сервера, ама не ви занимава, чакам 20 часа на кандидатура за турбото и да дам пари за да вляза се. Но нема смисъл, бати. Затова, аз не мога да намеря някаква игра, която да ме кефи. Е, аз сега ще кажа. Всички някакви... ме. Започваш да ме грайндиш GTA Online. И ще виеш как за следващите 2-3 месеца мой да не спреш да играеш. Аз не виждам смисъл, честно казвам. Аз не знам какво трябва да се прави в GTA, но няма да ти лъжа. Правиш пари и купуваш мен бизнес, има какви ли не. От бункерите препродаваш оръжия. А в началото минаваш мисии, вдигаш нива, събираш милион и половина. Не, събираш 2 милиона и половина.
За милион купуваш офис, за милион и половина купуваш импорт-експорт гараж, в който започваш да крадеш коли и да ги имен препродаваш. Почваш да правиш. Не се показва така, че това треш, не се показва така. И от тук на там започваш да таковаш. Започваш да, да фармиш пари за мен бизнеси. Бега назад, бега назад. Дей, брат, не дей. Имаме мотор-сайкъл бизнес. Има CEO бизнеси с мен SecureServe. Можеш да отвеждаш трева, да правиш кокаин, да переш пари, нефт с документи имаше, да крадеш коли, бункер с оръжия, фасилити с хайстове, абе бая неща. Можеш да си купиш апартамент от едно много голямо мен казино. Бега, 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 давай, бега. Пали умреме, ей, силвър. Трябваше да бега, трябваше да бега, брат. Е, здраве, ей, еби. Чакомит, чакомит. Та Иване ще ти хареса и фигетението е зама много грайндене. Много, прекалено много грайндене. Аз доколкото знам, ти не си фен на... Треша между другото дошъл без дайте ми, може би заради това го бихме. Шакто може да спре да... Да каунти. Сако мрот той гната, ще съм убих, добре. Па. Де избяга розно маза. Много харесен като си рефил на баце вейпа и първата мен дръпка една такава джуси и е много сладка. Мене на кефи как ме бебиситват на мида и ползваха два игнайта за мене. Аз ще дойда? Ще дойда? Пак ме убих. Опа, шако. В шакото няма най, няма игнайта. А, как го взех с автор шока, мазно. Ай, 3-2-1. Ах, този как само бяга. Грозно. Така, трешовица. Я скочим на трешовица, готов си. Окей, скачам. Буй неговата, мама, удри! Е, Март, това не беше нужно да плашваш. Не беше нужно да го плашваш. Че да ме не хукне по тавриш, себе майката. Не беше нужно да плашваш тук. Нищо той плашеше за заради. Окей. Отивам. Не, помощ. Така. Окей, браво, бай, бане. Ми да няма флаш, няма игнайт, чокото няма игнайт. Добре, ще бакнем си, няма бутушите. О, бала. Кефи ме, как ми викате, бай, Иван, аз съм по-малко от вас. Е, баси, колко много баса фарм губиш бе мен. Тихо, бата, аз не мога да играя рейндж герои. Не мога! Аз съм свикнал да си играя меле чемпиони. Ти меле чемпион не мога да играеш. Я се застреляй. Ти се застреляй. Аз ще се застрелям. И ти мога да се застреляш, ако искаш. Окей. Пъм! Аз съм много мразен да сварам тая мен GTI, защото като 100 ги... 20 часа, да. 80 ги... А, вземи свали... Батвен. Фарм диференса просто уникален. Как искаш една игра? Кол, дитито ли аз съм свалил вече? 100 гигабайта. Аз трябва да пром. 100 гигабайта аз се свалих за около 2 часа. Ненормално е мен. Как може да е 100 гигабайта, бе, човек? Кова е тази игра? 90 и неколко е. Значи аз така и да правих две поредни спомен 15 кила. Мисля, не поредни уина, а поредни и всичко 15 кила и се свършва втори, трети. Всякото не е в момент. Свали и ще... Мен цъкне ме неколко. Мога пак в играбното. Уил си. За Warzone ли играте, ли говорите, че е 100 гигабайт? 90 е неколко, аз се свалях преди няколко дена. Аз съм играл на PlayStation, тя е тежичка игра. I want to shoot! По математика, а? Какво по математика? Аз съм гледам мене. Дай, брат, учи по математика, в момента сметам колко демидж мога да изям от един треш. Мога сметаш, бе. Сметам, бате, колко демидж мога да си демо от един треш, бе, банка му дева. Тогава ще той имаш 16 фарм от 7 минута. За да ми идеш уя. Но той е жив. Готов съм да скачам през стената. Тук е. Ого,
Али как гадно духа навън каваце. Но и не направила така между другото. Ти by the way, Дани, кога си идваш? 31 градуса, ба, слизаш. Не пак да е! Не! Та хил не се спаси. Да мре. Да не излиза. То Саша мре. Сайлос, утни ме! Ти не оцеляваш, брат, ти не оцеляваш. Не смееш да мреш. Ти не оцеляваш, мен. Брат, се стримва толкова много, дъпиша толкова малко хора, които следвам. Идем тях и моли. Да, е, Симеон, Рапел... Е, гениар, избира. Идва към тебе, идва към тебе, тоотист. Пис? Аутист. Сайло съм лъгна, а не, нормально. Стурбиш, просто ти една на място и аут от так. Доиграме си Gangplank. Другата игра GPRC. Сайло си пусна лута, за да си пробва да ми го стилне и аз просто пуснах ето и го скенсълнах. И сам ултимейта му е на кулдаун. И аз го може също с Windwall. Не. Вау! Релакс, трябва ми хелпа. Човек, игра за първи път в ИС от може би година. Ей, а хелпа ми? Чакай, какво стана бе? Чакай, какво стана? Мис Фортуна. Том, сафали ми. What? Аз не знам какво стана. Баго, здраве, Миньон. Very badly. Бай, не малко така тук трябва. Oh fuck, ти нямаш. Да, да те писах. Няма от. И треш и за... Супер. Е, през стената? Не мога да му убия споко. Манто. Не, няма бяш. And now we go back. Лошо ми спорча. Те шо 6-2, бе. Very unlucky. Is that what we call feed nowadays? Nowadays. Ще пробвам да тресна поне един плейт. Ама ако... Is that what you call Silas nowadays? Say that, because... Лошо. А, толкова ли са, fuck. Бяги. А не! Уу, ако не бях и буснат! Трябваше фокуса, просто трябваше да го взема. Лелям съм буснат. Добре. Аре фафа. Аз съм гладен, Miss Fortune е наядена. I will just one shot her. Ела, тогава не се бави, ела one shot ни. Ема, трябва ми айтеми. Чара банко. Хубай. Ужас. Нищо брат, патка. Кой ти ли? Но то мога силно това. По принцип мое, имаш лут, имаш лут. Има шако тук. А ти имаш лут. Аз влизам отзад. Ааа, ще го убия. Умря. Аз малко съм мислях лут. Това е клон, не го би, това е клон. Бегай, разкари се тук. Защо на сам? Бях него вляво. Бях вляво, трябваше да даш на по-встрани да излязат ми свършено, какво беше това? Но тук ги убива. Я брак си такива бе тук, като ви яд. Но трябва лутне! Ма шо си сети, сега шакото ще пусна килто си. Сега ще върна около клона. Сега ще иди около клона. Буквално отиде и обра киловете. От кой? От Нуно ли? Верно. Мисля толкова кита. Мислях абсолютно всичко, брат. Да, знам, видех.
Нуното ни е бавно. Нуното ни е много бавно. Сега сега като има флаш вече. Какъв флаш? Вече не. Буквално мисля всичко баш за гоняка. Не. Камноно. Абе, ти още ли използваш микрофона на тръст? Да, не. Аз наскоро си купих слушалки, понеже старите ми даваха пия. Какви? Кракени. Не, никакъв шанс. Пак на тръст. Камо флаш не си беха. Вижда си. А, GX3 322 камо. Да. Не питай, що знам. Не камо, а Майкарус бе. Абе нещо такова. Идам бот сайт. Зелените ли? Да. Ясно. Винаги зелено, брат. Я съм ги изустил бан се. Ей, мене ми е зелен стол, бе. Чай, ти го снимам бан. Аз ще го взех вчера. Ей, и моя стол е зелен. And you know that. Он е много брутален, чеки стой. Ще ти го изпратя по месенджер, че ми се е бавил дискорда на телефона. А, уж. Иначе микрофона буквално е тук, я го замах на село. Смисъл, буквално слушалките така изпуснах старите и ги фащам за кабела, братле. Турам си ги и я, нали, бях си пущил Slipknot. И не слушам, и не чувам Slipknot. Ама аз бакнах. Чакай, аз бакнах на 10 хилт. Ти си дед пепе тук. Ни аз чакам тук някой да дойде, никой не идва с едното. Мале, ужас. Е, лошо. Ти уве, ама кой да скочи? Те, взема. Си месенджер, като можеш. Те, като ме убие, ми сворчана. Мъртяк, не здраво. Кого направи? Така, казаш, като ме убие, ми сворчана. Фидо, какво прави? Дани. Дейм! Това стол елит. Ева. Много радва вас. Много радва това. И колко привикаш? 400? 260, намарвам 400. Али. От това го взех от... Найс, много кеф. От Юска. Много добро. От къде? От Юска. Ха. Брутален, аз мога да имам намерение да го свъня следващите 5 години. По проста причина, че ще бъдем у София, нали? Аз не знам за какво хвърлих толкова много пари, като си трябва година ще ти ходим да учим виж, ама те. Две. А, отварям му преба куката. Да, грешко си мисля, че няма да добре. Ааа, тя ми се почва ми там. А, шакото е тука. А, аз не разбирам защо отборът ни, при положение, че са двама души на втора кола, никой не се бие. Има фрикил, мис Форча да си седи в базата ни и ни бие, вие нищо никой не прави. О, дай да я стигна, брат. Аре, убийте я! Imagine да я стигнете тук! Гледай! Ай, зад кулата ни, защо? Не, как, не мога ми кажа, че не мога да убиете! Тя е в бейса и ни убива, докато ни е в бейса и никой не убива, фри кил! Може да я убиш и не убиеш, by the way! Няма хул, те сега ми заради лута! Никаква идея, къде е! Имахме виждан в храста, даже гледахме целия Иракол. Никаква идея къде е вика. Моля, фанеш. Може да оглавам, бе. Леди целия Иракол се видя. Fucking hell. Ах, този. Не, ама даже... О, да, аз съм мисля. Ааааа. О, шако. Нека че умрете от реш, шако. Оцелеш? Е, не, ме пребава хилинга. О, не, какво става тука, е? Оста, а не, айде! Ти пътръгна да бъдат! Ова, къде ще си жив! Магийка! Не! Али! Не! Това беше толкова трол, лол. Ей, Иване, все още шансовете са ни при теб и при Гарен, така че... Ей, ще стане толкова, е. Сандо бата с 8-те... Какво? Ако не тробвате играта едно, при положение, че ми сворчване тука, не мога ми кажеш, че не умря. Това в адекватна игра няма как да се случи. Преди 40 минути ти казах, че говориш с Силвър. Сега Сайлоса в мен си пуска луто, докато аз съм в... Е. Пара ти каш. Не, стига дека, какво... Това са два наядени. Искам само да задържиш тап и да видиш. И ми прочети така. Аде керито им колко... какъв е стат? Дани.
кара на комода за на килши серкова. Ми сворши не в храсти и серкова, by the way. Не е в храсти и на серкова. Не вече серконова. Well, she left. Never mind. Ау, конко ти е към дракон, да. Ара, умира! Кой е Гарена? Гледам, че много връцъка. Никва да е, нека в рандом е. Дат експлен слот. В принцип, рандомите интват, само да искам да напомня за тимото от сонши, дето не интваш. Това път ти интваш, а не. Аз съм 7 дед, брат, не съм да. А, майко, ти си 40, фарм 17-та минута, бе мен. Imagine, да мога да си мръда на собствената линия. Imagine, fucking yeah, man, 40. Well... Това е Fiddlestick си има малко повече от тебе. Ти има 12. А, бе, слава богу, че поне това не е така. И шакото естествено, че е флапе. По мондро да бил шако. Не, като трябва да бил на АДЕ. Не, мога да бил на АДЕ, що? Не, бе, той е много шипен АП. Ти ме фили играта за какво не е шако. Не, Балко, за първи път улучи еба, се лутля си, ти си ненормал. Не, за първи път. Добре, за втори. Добре, за трети. Слънцето ми свети право в монитора. Е, това го обожавам. Какво слънце, бе, човек? Няма никакво слънце навън. Аз съм на превала! Аз съм на село, гейша! Има, пак не е много далеч. 30 км, брат. Брат, се е духа, тука нека се е затъмнило и дула, бац. Е, тука е слънце, аз не виждам. И аз не виждам, то няма как да видим като... Не знам как го трябва. Мони! А, лута ми! Момент, лута ми, къде е? Няма го. Ти мина покрай нея. Мони е твърде зед да си гледа в чат. Гледам дискорда, това гледах. Абе, как не можа да я убиеш, бе? Аз мога да я убия, човек, тя е наядена на пустиняк, човек. Как се очаква да убия това? Ставам до нея, тя ме 3 хитва. Не, с 5 има над мене. Тя си лесува, колкото за дизърс, не ще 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 хитва. Тя си около 50 IQ на тази. Ферния, човек! Това фиерът там, за да бягаш с него, ама и да. Не знам, ама аз видях треш и... Майко, а 18... А не, 19-4 е вече, браво. Сайлас... Добре, как мога падаме от Сайлас, Луконг и Шако, които не могат да играят? Буквално... Ми свърши не играе едно в пет. Сайласа... За не е целил нито един ултимейт цяла игра. Нали се получава, какво им пука? Ти ме кой да им кери. Ако ми свърши, не нямаше тази игра, тук до сега да са паднали те. Сега погледни, тя просто влиза под глата и изнася, тя е наядена. Е, знам се като много да стане. Ще пробвам да игнайте сега да не лайфстива толкова много, ма нищо не мога направя. Не. Стига де. GTA-ката на 85%. Ара, по-за да цъкаме. Баце, в онлайн сега точно не знаем има ли какво да правим. А аз имам часове до 3 часа. Да. Аз съм в час в момента. По принцип. Е, не, аз съм се свързал от мен телефона и с... Аз даже не мога да тя има... Тя има 600 movement speed, аз култ на... успех. Hey. Да, лата. Древа на умря тука, Мони. Ми сворчнете гонията, ма. Oh well. Оле, аз просто се интвам, брат, някой да ме репортне за интвам. Абе, ти вярно ли не уби шакото, бе? Да, мина през скилто, мина със скил през стената. It's so fucking fun! Бит FF и изчезвам. Бит, да би ме верно FF и да изчезвам, ето. FF. Знаеш колко ми се спи? Батъл си спал, не ме интересува. Я сега на 5. Не мога спасай да искам. Да, човек, аз си набил хубаво от тя. Реп из ту. Вземи ни ут. Просто набите ефета, нямам никакво желание.
А, шит, тя ме... А, тя е ваншотва. I like my health. О, шит. А, добре, това беше аутизъм тука. Не. Просто спря да обръщам внимание за секунда и е треш. Ара Сарендър. Иване, знам, че задържаш. Просто цъкни FF-а. Благодаря. Аз цъкнах ноу. А. Ара. I really, really, really don't want to play League. Ще отида долу да ям най-накрая, защото не съм ял от снощи 9 часа, като излизахме. Това е. Дане, ти кога си идваш? А? Кога си идваш? Неделята или съботата. Неделята или съботата. Супер.